Новите приключения на Том и Джери. Градска библиотека. Красота! И го казвам най-отговорно. Това е най-готиното. Здрасти, Барни. Какво четеш? Книга за мухите. А научи ли нещо? Това ме разсмива, определено! След всичко видяно, мога само да кажа: идват Том и Джери. Пазете тишина. Градска библиотека. Благодаря ти, Хилда, че ще гледаш малкия, докато аз съм на пазар. Ще се върна след обяд. Спокойно. А сега малко тишина и спокойствие, за да си подремна. Какво? Опитвам се да си поспя. О, изпуснал си шишето. Заповядай. Ето, сега всички вече са щастливи. Тихо, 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 тихо! Разбрали ме? Добре, глупчо. Кой ме събуди? От сега нататък ще държа теб отговорен. Ако чуя и кърпица да падне на пода, ти ще станеш първата котка, изстреляна на Марс. Ясно ли е, братле?
Пожар. Ако чуя и кърфица да падне на пода, ти ще станеш първата котка изстреляна на Марс. Вече прекали! Прекъсна ми съня за разкрасяване! Марс. Ужас! Котка на Марс! Внимание, внимание! За собственика на автомобила в шоколадово кафяво и доматено червено с купето в портокалово. Колата ви беше изядена. Трябва да гледам следващото си приключение. Друпи на Матерхорн. В аналите на храбростта и отговорността няма по-добри и самоотвержени кучета от Сан Бернарите, които векове са се притичвали на помощ на закъсалите в швейцарските Алпи. Тук тренират кучетата спасители. Малцина завършват курса, но всеки може да се запише. Дано това да е правилното място. Наистина, абсолютно всички. О, извинявай, имаш ли някой цент? О, разбира се, окаянико. Еха! Виж това! Тоест, това не са ли много пари да ги разнасяш така? Нося парите, които съм спестявал цял живот за курса за кучета спасители. Ето ти, петаче. Тогава ти си един от учениците. Какъв късмет, че ще се срещаме редовно. Тук ли работиш? Да работя! Затворът е мой, имам предвид тренировъчния център. Всъщност, щом си толкова умен и смел, лично ще наблюдавам как се справяш. И то без допълнително заплащане. Няма ли да влезем там? О, точно обратното. Трябва да започнеш тренировките както трябва. Виждаш ли козлето на върха на планината? Спаси го и го доведи тук. Повече няма да го видим. Какво следва? Какво? Дай ми го. Ще е по-трудно, отколкото мислех. Следващото упражнение е да видим дали ще намериш храна. Седни на този стол и улови колкото се може повече риби. Как се справям? Какво? О, да, хлапе, чудесно се справяш! Браво! На здраве! Сега ще видим колко добре откриваш хора, които са се загубили. Виждаш ли планината? Ще отида да се скрия.
Ти затвори очи и брой до 10. Отвори ги и се опитай да ме намериш. Нали? Готови? Старт! 1, 2, 3... 9, 10. Пип, ти гониш. На здраве! Това тук е планина. Има лавини. Изкачи се до върха, все едно спасяваш някого. Но не издавай звук, защото ще падне лавина. Здравей! Здрасти! Пак ли ти? Ето ти парите. Само ме пусни. Каквото кажеш, братле. Това е първото ми спасяване.